Здравейте, Краси и Роси сме пак и това е поредната седмица, с която ще ви покажем интересни упражнения. Тази седмица ще говорим за гъвкавост. За гъвкавост, да. Имайте предвид, че ако се умеете да накарате тялото си да е по-гъвкаво, то и мозъка ви става по-гъвкав. Чупите преградите и можете да постигнете абсолютно всичко. Затова три прости упражнения за днес. Следвайте ни, правете ги всеки ден, цялата седмица. И ще видите какъв резултат има след това. Супер! Аз обаче като по-малко гъвкав ще остава Роси да ви покаже тези упражнения. Така. Започваме с едно упражнение, което ще видите как от по-малко движение стигаме до нещо по-голямо. Продължаваме с последното ни упражнение за днес. Лягаме на земята. Повдигаме кръчетата, ръцете. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази седмица и успех!